Алелуя! Изобилно благословение на моите брати и сестри, на моите приятели във Фейсбук. Тая вечер имам нещо в сърцето ми и то е много силно, защото не мога да го отложа. Искам да го отложа за утре, други ден. Просто то е толкова силно вътре в мене, че не мога да го спра. И със сигурност някой има нужда от това да чуе. Това, което Бог е сложил в сърцето ми, някой има нужда да го чуе. И то може би да си ти, братко, сестро. Затова те моля, ако знаеш, че има хора, които по някакъв начин ръцете им натежаха, трудно е да ги дигнат към Бога. Ако познаваш хора, които са с наведени глави, трудно е да гледат нагоре. Ако ти си това, сподели това слово още сега, сподели, натисни споделяне, търси приятели, покани приятели, защото това, което ще ти дамам, ще направи нещо много важно в живота ти. Ще вдигне нещо много важно в живота ти. Вели Каменов е с нас. Благословен да си, брат. Сподели това видео, сподели тая проповед, защото е много важна за всеки един от нас. И ако станете, няма да ви взимам много време, 15 минути, 10-15 минути, но накрая, чуйте ме, накрая ти ще имаш сила да дигнеш ръцете си нагоре. Накрая ти ще имаш сила да дигнеш главата си нагоре. Накрая ти няма да кажеш не мога да се моля. Не мога, нямам сили да се моля. Наскърбен съм, може би си ти. Наранен съм, може би си ти. Не знам кой си. Но чуй ме, това, което искам да ти кажа, тая вечер ще ти преповдигне. Затова ви моля, хора, споделяйте словото, споделяйте клипа, споделяйте Киро Симеонов, споделяйте това, което ще кажа, защото то ще дигне главите на хората, то ще дигне ръцете на хората, на наранените, на наскърбените, на уния, които са се отделили по някакъв начин, на уния, които забравиха кой е Бог. Какво е Бог? Затова ви моля, преди да започна словото, преди да започна темата, аз искам да видя, че има хора, които са готови да слушат това нещо. Вижте, сигурен съм, че то е за определени хора тази вечер. Убеден съм, че то не е за всички. Убеден съм, че не е за уния, които казват, че могат, които казват, че знаят, които казват, че нямат нужда от това да слушат. Не е за тях. Но е за уния, които имат нужда от Исус, имат нужда да бъдат близо до Него, имат нужда за сила да дигнат ръцете си, имат нужда за сила да дигнат главите си нагоре. Той е за тях. Той е за тях. С това ви моля, съберете се, ще изчакам, съберете се, споделяйте, поканете хора. Аз не знам как да го направя, някои го правят, влизат, тагват, поканат, не знам как да го направя. Но аз ви казвам, че вярвам, че след това слово отново ще се слуша и ще се споделя, защото знам, че то ще помогне на много хора. Много хора. То ще помогне на много народ. И аз знам, че ти си единия, на който ти трябва. Той ти трябва. Трябва ти, защото ти е трудно да дигаш ръцете ти. Трябва ти. Нелия, радвам се, че си тук и стой до край, защото това ще те благослови много, това, което Бог ми е дал. Много ще те благослови и ако трябва споделяй го, ако трябва покани хора, но чуй ме, Бог ми е дал нещо много силно и аз искам да го давам на хора, които по някакъв начин е трудно да дигнат ръцете си, по някакъв начин е трудно да дигнат главите си, по някакъв начин са затрупани, може би от дългове, може би наранени от близки, може би наранени от деца, може би наранени от хора, може би отхвърлени, може би обидени. Виж, това слово е за тебе тази вечер. Ако ти си един от тях, това слово е за тебе тази вечер. И няма да ти отнема много от времето, затова те моля, споделяй, покани, викай хора, които да чуят Словото на Бога. Словото на Бога. Благословени да сте. Аз ще започна, винаги започвам с един въпрос и тази вечер също ще започвам с въпрос. Виж, аз няма да чакам да се събират 200 човека. Бойко, благословен да си, но аз вярвам, че тази вечер
Словото ще те дигне, Словото ще дава сила в ръцете ти да ги издигаш, Словото ще ти дава помазание да дигнеш главата си нагоре. Затова стой с мене, стой с нас, споделяй, покани, викай хората, защото моят въпрос е, искам да го пишеш, за да чуя твоето мнение. Защо Бог е Бог? Бойко, питам ви, отговорете ми, моля ви, искам да знам вашето мнение за тебе, защо Бог е Бог. Пиши го. Ще ви чакам. Защо Бог е Бог за тебе? Защото аз ще ти давам отговора, защо Бог е Бог. И някой път ни охладнявам от това, защото не знаем точно той защо е Бог, кой го прави Бог. Халелуя. Затова искам да споделяш, искам да викаш хора, искам да пиши отдолу, защо според теб Бог е Бог. Пиши го. Някои хора казват, защото е любов, защото е милост, защото е цар. Пиши го. Пиши според тебе, защо Бог е Бог. Защото тази вечер искам да ти давам отговор, защо Бог е Бог, кой го прави Бог, кой прави Бог да е Бог. Халелуя. И аз съм убеден, че това ще те приповдигне, ще дигне ръцете ти. Това нещо ще ти дава силата, нещо да направиш, да прощаваш, да обичаш. Това нещо ще те доближи до Бога. Това нещо ще ти даде силата да обичаш. Халелуя. Васка Василева, айде стой тук с нас. Стой, защото това, което имам за вас, това, което имам за вас, тая вечер, то не е от мене, то не е от човека, то е директно от Святия Дух. И тая вечер ще говоря директно за някой, лично. Защото аз не знам какво се случва с тебе. Аз не знам. Халелуя. За сестра Нели казва, че за нея Бог е всичко. Браво, добре, за тебе Бог е всичко. Това го прави Бог, защото за тебе Бог е всичко. Добре, някой друг да каже, за тебе защо е Бог Бог. Кажи го, пиши го. Кажи ми защо Бог е Бог за тебе. Защото искам да дойдем на думата. И когато разбереш, чуй ме. Когато разбереш, чуй. Аз знам, че ще стане нещо с тебе. Аз знам, че ти няма повече да си от уния хилавите. Аз знам, че ти няма да си повече от уния слабите. Аз знам, че ти няма да си повече от уния, които се съмняват. Но чуй ме, в тебе ще дойде сила. Защото знаеш Бог защо е Бог. Халелуя! Той защо е Бог. И това нещо ще те благослови. Илия Патрисия. Давайте, Бог да благослови църквата и семейството и домът ти, брат ми. Благословен да си. Моля ви, отговорете ми на въпроса. Според тебе, според ти както виждаш Бог, защо Бог е Бог за теб? Кажи го, пиши го долу. Пиши го, Анелия каза, защото за мен е Бог всичко. Супер, така е. Но има нещо друго. Още искам да чуя. Виж, това ще те освободи, братко. Тая вечер наскърбените души ще бъдат изцерени. Тая вечер болните, слабите, отделените, презрените, не знам кой те нарани. Може би си наранен от деца, може би си наранен от жена, може би си наранен от мъжа си, може би си наранен от баща си, може би си наранен от майка си, може би си наранен от близки хора, може би си наранен от пастора си, може би си наранен от църквата си. Чуй ме, тая вечер Бог иска да те изцери. Тая вечер Бог иска да те възстанови. Бог е любов. Трябва да прощаваме. Това казва Илия. Бог е онзи, който е в началото. Бог беше Словото и Словото е Бог на вечността. Бог е любов. Благословен да си, Бойко. Много близо си и се радвам за тебе. Да, слава на Бога. Това го прави Бог за Бойко. Искам да разберете, хора. Тая вечер, твоите ръце няма вече да са слаби от тая вечер. От тая вечер, виж, твоята глава вече няма да е наведена надолу. От тая вечер ти ще знаеш защо Бог е Бог. Халелуя! Виж, ти може би си се доверил на хора, но си разочарован. Ти може би си се доверил на близки, но те се разочароваха. Ти може би си се доверил на най-близкия човек и той те разочарова. Виж, искам да ти кажа нещо. Не дай да мразиш никого, защото ще разбереш нещо. Знаете ли, айде да отидем заедно. Айде, достатъчно. 12-13 души сме. Достатъчно. Аз вярвам, че това ще го слушат много хора. Павлина е с нас. Цецо е с нас. Благословени да сте. Вижте въпроса ми тая вечер. Според теб Бог защо е Бог? И искам да дам отговор. Защото когато разбереш Бог защо е Бог, знаеш ли, много от нещата в живота ти
няма да са същите. Молитвата ти няма да е същата. Доверието ти няма да е същото. То ще се промени. Халелуя. Ще отворим числа. Книга Числа в Стария Завет. И там има нещо, което искам. Да, трябва да обичаме, казва Илия Тодоров. Сара е с нас, благословена да е. Много се радвам, че Сара е с нас. Сара, може би за тебе е това слово. Може би за хора, които са били наранени по някакъв начин. Халелуя! Ами отваряме Числа, 23 глава. 19 стих. Чете го. Слушаме, нали? Бог не е човек, че да лъже. Нито човешки син, че да се разкае. Той ли ще каже и не ще го стори? Той ли ще обещае и не ще го изпълни? Защо Бог е Бог? Благодаря ти, Господи, защото не е човек. Бог е Бог, защото не е човек. Какво да направи? Да лъже. Да се отметне. Да се промени. Бог е вчера, днес и до века какъв? Същия. И това го прави Бог, човек. Чуй ме, искам да хванеш това, което ще ти давам сега. Пасторите, директор дъщеря ми. Да, брат ми, ще се моля за дъщерята. Всички ще се молим за нея. Бог е Бог, защото не се променя. И той казва, отново го чета, чуйте защо е Бог. Чуйте защо е Бог. Алелуя. Бог не е човек. Той не е човек. Човешкото сърце е променливо. Ние се променям всеки ден. Аз мога да ти обещая нещо и утре да не го направя. Ти си обещал нещо на някой и не си го направил, защото си човек. Ти се налага нещо, което да не можеш да го направиш, да не е според силите ти, да не е според помазанието ти и не можеш да го направиш. Чули ме? И Бог остава Бог, защото при него няма промяна, защото не е човек. Бог е Бог, защото не е човек. Приятелю, искам да знаеш, Господи, ти не си човек, за да се променяш. Ти не си човек, за да лъжеш. Ти не си човек, за да се отречеш от Словото си. На Бог не му достигна Словото да го изрече. Бог го написа, за да може да каже, ето пише го, за да знаете, че аз няма да се отреча от нито една дума, която съм написал тук. Аз няма да се отвърна от нито едно обещание, което съм написал тук. Аз няма да кажа, не мога да го направя. Аз няма да кажа, не искам да го направя. Бог никога няма да каже не искам. Бог никога не може да каже не мога. Бог никога няма да каже заед съм. Бог няма никога да каже по-натам. Не, той казва и той има определено време, когато ще го направи. Но ще го направи, защото е Бог. И защо е Бог? Защото не е човек. Вижте, днес ние уподобихме Бог. Свалихме го толкова ниско долу, че го направихме като човеци, понеже сме много наранени от човеци, понеже сме много наскърбени от човеци, понеже вече нямаме доверие нито в държавата ни, нито на правителството ни, нито на близките ни, нямаме доверие на никой, много пъти сме излъгани и свалихме Бог чак до такова ниво, че казваме, ами той ония ми излъга, другия ми излъга и вече някак си спряхме да се надяваме и да искаме това, което искаме. Това, което сме чакали толкова време от Бога, вече по някакъв начин почваме да изтиваме към Него и спираме да се държим за Него, хора, защото, чуйте ме, забравихме, че Бог не е човек. Халелуя! Бог не е човек, искам тая вечер това да остане в главата ти. Бог казва нещо в Лука. Знаете ли какво каза в Лука? Чуйте го, ще го прочета. Халелуя!
Небето и земята ще премине, но моите думи няма да преминат. Чуйте, той казва, и небето и земята ще преминат, но това, което аз съм казал, аз съм написал, аз съм направил. Чуйте какво направи Бог. Не му стигна, че е казал, не му стигна, че го е написал. Направи още едно нещо. Направи Словото си в плът. Вау! И пребиваваше между нас. И беше истината, и беше светлината. Той направи Словото си, Неговия Син, Исус Христос. Словото стана плът и пребиваваше между нас. И това беше Исус Христос. И Библията казва на друго място, Бог издигна, чуйте това нещо, Словото си повече от името си. Вижте, той стои зад Словото си. Той стои зад всяко обещание. Той стои зад всяка една дума, всяка една промисъл. Вижте, всяко едно обещание, което Бог е дал в това Слово. Чуйте ме, той стои зад него. Знаете ли защо? Защото не е човек. Той няма начин. Ако се отрече от една думичка само, която е обещал, вижте, той трябва да се отрече от себе си. Небето трябва да падне. Чувате ли ме? Небето трябва да падне. Ако Бог само казва не мога, или не искам, или няма как да го направя, или да не излъже, дето той не е човек да се отметне от думите си. Това нещо искам да остане в тебе. Искам онова, за което си се молил до сега. Искам онова, за което си отхланял от него. Искам онова, което те отдалечи от Бог, да направи нещо с тебе, да ти дава сила отново да кажеш, Бог няма да ме лъже. Бог е Бог, защото не е човек. Моя близък, моя брат, моя баща, моя пастор, моя приятел излъгаха ме. Да, но аз знам защо. Защо ли не им се сърдиш? Ти кажа, не дей да им се сърдиш, защото са, чуй какви човеци. Сашка, бъди благословена. Не се сърди на хората, които са те наранили. Не се сърди на хората, които не са ти отговорили. Не се сърди на хората, които по някакъв начин си имал доверие, доверил се и нищо не стане. Не се сърди. Знаеш ли защо? Защото са човеци. Защото са човеци. И всеки един, и при мене, и при тебе, всеки един имал такива случаи, някакси, дали да нямаме сила или възможност, или желание, и се променяме. Бог казва, човешкото сърце е променливо, но Библията казва за Бог, всичко ще премине. Но думите ми никога няма да преминат. Думите ми никога няма да преминат. Словото ми ще трае до века. Халелуя! Словото на Бога ще трае до века. Знаете ли, още едно нещо силно ще го кажа. Може ли някой да държи сметка на Бог? Може ли някой да контролира Бог? Според вас как мислите? Може ли някой да контролира Бог? Всемогъщия Бог? Може ли някой да го контролира? Аз ще ви кажа някой нещо. Може. И знаете ли кое го контролира? Словото. Единственото нещо, което Бог се съобразява и Бог се контролира и се води е по думите си. Той го казва и вече е отговорен да го направи. Той го казва и вече стои зад него да го направи. Искам да го знаеш това, братко и сестро. Искам да го споделиш това. Халелуя! Искам да знаеш това, че Той стои зад Словото си. Той стои зад всяко обещание. Халелуя! Той е отговорен за всяко обещание. Ти познаваш хора, които са отговорни, много отговорни, но и в техния живот има случаи, който да каже, ами не можах, нямаше начин, ами така се случи, ами обстоятелствата. Виж, при Бог няма такива неща. Спомните си, ония прокажения дойде при него, прокажен, който знае, че няма никакъв шанс при него и каза нещо само на Исус. Господи, ако искаш, можеш. Алелуй! Господи, ако искаш, можеш. Пастор Валентин Дуцов. Бог е Бог, защото не е човек. Та лъже. Та да се промени, та да мисли като човеците, та да казва, че е ограничен. Той не е ограничен, той не е човек. И това го прави Бог. Бог казва, че всичко ще премине, но Неговите думи, Неговите обещания никога няма да преминат, докато не се изпълни всичко. Да, Бог стои. Той казва, издигнах Словото си повече.
Чуйте, повече от името си, повече от мене, аз стоя за него. Моето слово ме контролира. Някой казва, Бог няма контрол. Не, неговото слово го държи в контрол. Неговите обещания. И чуй ме, братко и сестро, ако ти по някакъв начин си уморил, ако по някакъв начин си охладнял, както ние казваме, ако по някакъв начин някой ти е казал нещо, че Бог те отхвърлил, че Бог вече не те обича, че Бог вече не може да ти прости, аз ти казвам нещо. Ако е така, това означава, че небето ще пламне, защото Бог трябва да се отрече от себе си. Ако Той се отрече от обещанията си, Той трябва да се отрече от себе си. Той вече не е Бог. Бог вече не е Бог, ако се отрича от обещанието. А Той казва, че ни е възлюбил с каква любов? С вечната си любов. Слава на Бога. С вечната си любов. Той те е възлюбил. И Той казва нещо. Той казва нещо. Когато искаш само какво да направиш? Само да вярваш, приятелю мой. Само да вярваш, че Той не е човек, че Той е Бог. Вижте, спомнете си, искам накрая да направя това заключение. Вижте, спомнете си, Бог каза на Мойсей в началото, иди удари скалата, за да потече вода. Мойсей отиде, удари скалата и потече вода. Втори път му каза, иди говори на скалата, но Мойсей отиде и удари скалата. Той трябваше да говори и да вярва, че ще пусне вода, без да прави нещо, а какво да направи? Да вярва и да изповядва. Вижте, Исус Христос не може да бъде ударен два пъти. Исус Христос беше ударен един път на кръста. Втори път Той не може да бъде ударен. Втори път, когато идваме при Исус Христос, вижте, ние вярваме и изповядваме. Библията казва така, ако човек повярва в сърцето си, изповядва с устата си, че Исус е Господ, ще се спаси. Това, което прави, вижте, Словото, някой казва, ами да, брат, аз вярвам. Виж, това, което прави Словото, виж, да стане живо, е да го свързваш с вярата. Когато ти повярваш и изповядваш Словото, изповядваш това, което Бог е казал. Той казва, припомняйте ми. На едно място Бог казва, припомняйте ми Словото. Виж, не, че Той го е забравил. Не. Но понеже ти трябва да повярваш в Него, ти трябва да го преживиш. Ти трябва отново да го изповядваш. Ти трябва да говориш за това, което Той е обещал. И когато говориш, виж само, не говориш, а го съчетаеш с вяра. Повярваш в това Слово. Повярваш в това, че Той не може да се отрече. Че Той не може да се отметне. Че Той не е ангажиран с друго нещо. Че Той е казал. Но чуй ме, братко и сестро. Чуй ме добре. Чуй ме. Трябва да говорим и да го свържим с вяра. Халелуя! И никога да не забравим, че Той е Бог, защото не е човек. И никога да не забравим, че Той иска. Той не само може, Той може всичко. Той иска. Но чуеме, Той ще го направи на времето. Защото ние има неща, с които чакаме и вече сме охладняли, защото си мислиме, че сега ни трябва. Не. Ти искаш това, но Бог знае кога ще ти трябва. Стой в това, че Той няма да се промени. Той не е човек. Стой в това, че Той е Бог, защото държи на обещанията си, държи на Словото си. И когато ти почваш да изповядваш Неговото Слово, ти му казваш, Господи, ето те, това е. Бъди благословен, Величко. Това е, което ми трябва. Това е да се доверя. Господи, аз се отчаях от този свят. Отчаях се от приятели. Отчаях се от пастори дори. Отчаях се от близки. От баща ми се отчаях. От майка ми. От дъщеря ми. Господи, но чуй ме, това, което сега ми даваш силите е, че аз си спомням и разбирам от Словото си, че ти не си човек. И това, което ще ми помогне отново да върна вярата си, отново да върна любовта си, отново ръцете ми да бъдат издигнати към тебе и главата ми да не е долу ниско, е, че ти не си човек, за да се отметнеш, нито да излъжеш, нито да отложиш, но ти ще го направиш на твоето време. Халелуя! Аз вярвам, че дори колкото и да си наскърбен, ти няма да се сърдиш на хората, само заради едно, защото са хора, защото са човеци, защото не са като Бог, защото благодарим на Бога, че Той не е човек. Благодарим на Бога. И това е едно от нещата, за които ти казвам, стой в обещанията
на Бог. Стой в това, което Той ти е обещал. Вземи го от Библията. Почвай да го дъвчиш. Почвай да говориш. Почвай да го изповядваш. Виж, и го съедини с вяра, че Бог няма да се отметне. Бог е верен да изпълни, чуй какво? Словото си. Халелуя! И когато вижда, че някой го изповядва, когато вижда, че някой говори за това, за неговото обещание, виж, Бог се задължава, но не към тебе, братко, а към Словото си. Халелуя! Не към тебе, не нуждичката ми, Господи, нуждичката ми. Не. Той иска да види Словото си. И когато види Словото си, той е дължен не към тебе, но точно към Словото си. Това го задължава Бог. Искам да ти кажа, Бог държи на Словото си. Той го каза. Той го написа, чуй, а и Словото му стана плът и пребивава между нас. И изпълни всичко изпълни, за което беше изпратено, защото не може да не се изпълни точно както е писано. И Неговото Слово се изпълни чрез Сина му Исус Христос. Неговото Слово се изпълни. Той изпълни това, което Отец е обещал за човечеството, за спасението, за благословението, за изкуплението, за очистването, за изцелението. Самото Слово го изпълни, като стана плът. Иначе няма как да стане. Бог го е казал, Бог е обещал и трябва да се изпълни. И Той стои за това да изпълни Словото си. Братко, цялото Слово е пълно с обещание. Цялото Слово е пълно за тебе. Виж, иди там, не дай да удряш. Не дай да мислиш, че ти трябва да направиш нещо, като Мойсей отиди и пак направи. Не, в началото беше така. В началото завета беше с Авраам. Ти правиш и аз правя. Ако ти ще правиш и аз ще направя. Ако ти правиш така, и аз ще направя така. Но чуй, следващия завет, новия завет, Бог го направи с Исус Христос. Исус направи това, което аз трябваше да направя. Сега какво трябва да направя? Да говоря, да изповядвам и да вярвам. Халелуя! Благодаря ти, Господи. Бъдете благословени. Петър Величков, Бошко Донкови, благословени да сте. Вижте, искам, вярвам, че това нещо ще помогне на много хора. Вярвам, че аз говоря на някой тая вечер. Вярвам, че аз говоря на някой тая вечер. И ако си ти, кажи амин. Пиши амин, че е за тебе. Пиши амин, че това те промени. Пиши амин, че това ти даде сила отново да издигаш ръцете си. Да издигаш ръцете си към Бога. Да издигаш главата си нагоре. И вече да кажеш, Бог ще го направи. Не защото аз заслужавам. Не защото аз заслужавам, а защото Той не е човек, за да лъже и да се промени. Халелуя! Аз вярвам и това го задължава. Благодаря ти, Господи. Аз вярвам и това го задължава. Николай Раденков, благословен да си. Вярвам, че тая вечер хората, които бяха с нас, са благословени, Сашка Илиева. Благословени сте, защото това не е от мене, приятели. Това е от Бога. Това Бог се обръща и говори на някой. Благословен да си, Камене. Благословен да сте всички. Споделяйте това. Нека да достигне. Нека да знаят хората, да не се отчаиват. Ако са отчаяни от правителство, ако са отчаяни от работата си, ако са отчаяни от близките си, довериха се, ако са отчаяни дори от пастора си, от църквата си, чуйте ме. Всичко това е нормално, защото са човеци. Но от Бога няма как, защото Той не е човек. И това го прави Бог. Алелуя! Бог е Бог, защото не е човек да се променя. Той вчера, днес, до века ще бъде същия. Бъдете благословени. Бъдете благословени. Искам да направим нещо. Ония ръце, които им бяха трудно да се дигнат нагоре, искам да се издигнат заедно с моите ръце. Оная глава, която беше наведена, искам да се издигне нагоре към него и да го погледне. Да. И да притурим на вярата си вяра, че Той е верен, защото не е човек. Не се променя. Казва и държи на думата си. Каквото и да е. Той не може да каже не мога. Той не може да каже заед съм. Той не може да каже точно сега не може. Не. Той ще го направи на времето си. Нека да издигнем ръце.
Господи, благодарим Ти за тази вечер. Господи, благодарим Ти за Словото Ти. Благодарим Ти, че Ти ни припомни, че не си човек, за да се промениш. Не си човек, за да отстъпиш от думата си. Не си от човек, за да изопачиш Словото си, думата си. Не си човек, за да се оправдаеш и да кажеш, аз греших, за това казах. Не, ти винаги стоиш зад Словото си, за да го изпълниш. Благодаря Ти. Това нещо придава вяра в сърцата ни сега. Да стоим зад нуждите ни и да знаем, Господи, че Ти си Той, който ще разрешиш нуждите ни на време, който ще отговориш на молитвите ни на време. И ние взимаме всичките Твои обещания, които имаш за нас. Ние идваме в Словото Ти, взимаме го и го изповядваме, говорим, не го удряме, говорим и вярваме, съчетаваме го с вяра и вярваме, че Ти си верен и праведен и никога не се променяш, защото си Бог, понеже не си човек, за да изпълниш. Господи, благодаря Ти. Ти стоиш зад Словото си. Ти стоиш зад Словото си. И това те прави Бог. Благодарим Ти, Боже. Благодарим Ти, че нуждата ми е разрешена. Благодарим Ти, че аз съм изцелен в Твоите рани. Не ме интересува какво са казали лекарите, че те променят диагнозите постоянно. Аз знам, че Ти никога не променяш обещанията си. Казваш го, че в Твоите рани бях изцелен и аз съм изцелен. Благодаря Ти. Държа на това, Господи. О, свързвам го с вяра, Господи, че Ти ще го направиш заради това, че не си човек. Благодаря Ти. В името на моя Христос, чрез който получавам всичко, благодаря. Амен и амин. Господи ви благослови, обичам ви, брати и сестри, споделяйте Словото, дръжте се за това и нека никога не охладне вярата ви. Амен.